Намираме се под водохващането на Вец наречен. Това е водата, която се вижда изтичаща. Ето там в другия край на брега се вижда мястото, където са полагани тръбите, отвеждащи на около километър и половина надолу за самия Вец. Това е самото водохващане. Вижда се в дясно рибния проход. Само да видим дали може малко по-отблизо да се и по-ясно да няма тези драки. Вижда се, че рибния проход има вода, поне която изтича видимо. Има прак от малко над половин метър. Това, което забелязваме, че завършва с бетонна преграда, тъй че риби, които и да могат да скачат, трябва да преодолеят този скок и директно да топнат в басейнчето отзад. Сега отиваме малко по-отблизо да видим дали може да се види. Ето, това е, така започва рибния проход. Както казах, има преграда. Означава, че каквито и риби да дойдат, трябва да преодолеят този скок от половин метър, за да влезнат директно в басейна. Оттам нагоре продължава. Има ги стъпаловидните прегради и влиза директно в нормалното русло на реката. По-долу трудно може да се слезе, защото има много драки, сняг и кал. А там отсреща е водата, де факто, която се фаща за самия Вец.